дошли в новата творческа стая по рекламна графика в нашата професионална гимназия по туризъм д-р Васил Берон. Тук всеки ученик може да превърне въображението си в реалност с модерна техника и уютна атмосфера. Нашият кабинет е оборудван с модерна техника, която ще ви покажем и ще ви обясним как процедираме с нея. Първата машина, която ще ви покажем, е преса за текстил. С нея можем да поставяме нашите рекламни произведения върху текстил, като тениски, чанти и други. Следващата машина е преса за чаши. Чрез нея слагаме нашите произведения върху чаши. Сега ще ви покажа. Това е беговъчна машина, която използваме, когато ни се налага да прегъваме нашите изделия по този начин. Това е нашият режещ плотер. Той ни помага да изразването на надписи и фигури от фолио, също така и на стикери с неправилна форма. Е чудесен помощник за това. И това може би е най-интересната за вас машина, а именно 3D принтерът. С него придаваме форма на въображенията си. От идеи на екрана до реални обекти, готови за показване и използване.